Сега това спорт ли бе, Колев? А? Напред, назад. Аз да изляза, 2 топки да им тресна и съм приключил играта. Здравейте. Това е Чарли. Колев, за който ти говорих. Стаматов. Ставрев, извиня. Чарли ще ни помага в разследването. Чудесно. Като какъв? Като какъв? Като информатор. Той е лежал дълго време в затвора. Приятно ми е. И там е научил доста интересни неща за Камен. Разказвай. Първо дебел, че Гея се разкара. Тогава ще говоря. Ти на кого викаш дебел, бе? Ставрев. Ама, шефе... Трябва да играем по неговите правила. Разбрах. Ами добре, слушам ви. В затвора лежах с един вен, си викахме го Комара. Той ми разказа за някакъв пич, бивш негов секилийник. Той не му разказал, че го гонили за престъпление, извършено от вашия човек. Много интересно, трябва да си го запиша. Не се базикам. Особено с история от Пандизе. Бях забрал за това преди да срещна Камен. Защо го разказваш чак сега? Ами, защото тогава Камен не ме вълнуваше. Сега значи ще те вълнува. Точно така, инспекторе. И кога е станало това престъпление? Според Комара някъде през 92-а. И какво е то? Не знам. И Комара не знаеше. Така, значи не знаем какво е престъплението, не знаем името на ония пич. Ако е вярно? Сигурно е вярно. В затвора знаят много повече, отколкото в полицията. Това би обяснило защо Камен крие онази самоличност, която е влязла в Америка. Тогава този Венци и Комара, ще можеш ли да разбереш къде е, какво е станало с него? Станах много подозрителен. Миналата седмица дадох 5 запитвания. Чали, ти ли нищо не можеш да направиш? Това не е толкова сложна задача. Защо не я възложиш на Ставрев?